Кухня по BTV Comedy. Пикантен италиански за 2,29? Вау! Прясно изпечен хляб с свежи зеленчуци за 2,29. Вау! Вау! 2,29. Subway. Eat fresh. Загорка 2 литра. За очаквани и неочаквани гости. На неочаквано ниска цена от 2,69. Добрите резултати изискват подготовка. Новата серия продукти от Adidas. Get Ready на страхотни цени. Посрещнете нова Бразилия 3 в 1. Новото 3 в 1. С плътен и балансиран вкус на прекрасна цена. Нова Бразилия 3 в 1. Добре дошло. Чувствай се като у дома си. Пак коментари ми ще питат ни защо сме се продали. Не сме се продали. Общо взето всичко е същото. Акаунти, обяви, АУ. Само си сменяме името. Дай ми нещо за душата, Миша. Тате, какво значи със скоростта на светлината? Какво? Вече е 7:30. Това е със скорост светлината. Не, това е. Нутела. Денят се познава от сутринта. Време е за прогноза от приятел. Емо? Скут. За едни кучи, за други мечи, а за трети просто идеален. Да посрещнем сезона на иновативната каменица Cold Edge бутилка. Когато ти кръсти по сине, това означава само едно. Гаранция за перфектен освежаващ вкус. Иновативната каменица Cold Edge бутилка. Гаранция за перфектен освежаващ вкус. Пичо е перфектна. Възобновяването на растежа на косата вече не е мечта. Световна иновация. Деркос Неоженик с патентованата молекула Стемоксидин. Първата терапия за възобновяване растежа на косата. Стемоксидин подпомага сгъстяването на косата. 1700 нови косама след 90 дни. Косата е по-гъста. Новият Деркос Неоженик. Иновация в аптеките. Зареди се с витамини тази седмица в Била. Вземи 25% намаление на всички зеленчуци. Този петък и събота в Била. Само с Била карт. Била. Точно по моя вкус. И тази година Била подкрепя кампанията. Да изчистим България за един ден. На 26 април. Добре, бе. Абе, ако бях... Авианос, приятели. Какво повече? Кухня от 3 май по BTV Comedy.